А сега ще ви представя 11 златни правила, които, ако решите да следвате, няма да сбъркате. Тези правила, както казахме по-горе, ще ви помогнат да развиете детската креативност. Правило номер 1. Оставете детето да води играта. Добре е да даваме насоки за това как да се прави нещо. Но е важно да даваме възможност на детето само да решава как да го направи. Както казахме по-горе, къде да залепи очичките, как да ги залепи, на какво разстояние. Дали ще ги залепи където вие очаквате, не, по-добре където той е решил. Дайте му лист, ножица, хартия, паети, но не му налагайте вашия начин и вашите виждания за играта. Ако детето пък само е поискало тези материали, то това означава, че то вече има идея какво ще прави. Друг е въпросът, че в малката главичка нещата изглеждат лесно, но тръгвайки да ги осъществява, то се изправя пред трудности. И тук ще кажете, ето, аз трябва да помагам. Може би да, но по-скоро не. Вие може да предложите възможности, от които детето да избира в решаването на тези трудности. Така детето трупа опит. А трудностите, както казахме в едно друго наше видео, калява волята. Правило номер 2. Оставете детето да реши къде да играе. За нас може да е най-удобно и най-логично да творим на масата. Но дали това е така за детето? Та нали бебето прохожда първо на земята, там прави кълбета, пълзи и какво ли още не, крие се под масата. А защо трябва детето да твори точно на масата? Защото вие така правите или защото на вас така ви е било налагано в детството? Замислете се. Осигурете условия и пространство, където да твори детето и да се чувства комфортно. Това може да е на двора, може да е в коридора, може да е на терасата. Естествено, идеята тук не е да оставим детето да сътворява хаос. Но винаги можем да намерим удовлетворяващо решение и за двете страни. Така, че и вие да сте доволни и детето да се чувства комфортно. Правило номер 3. Не налагайте ненужни правила. Правилата и границите, както казахме в едно друго наше видео, са изключително важни. В семейството, а и не само. Но, когато говорим за креативност, ние трябва да забравим за някои правила. Немислимо е да обясняваме на детето да спазва контура на картинката, когато то твори. Това може да стане, когато детето се обучава да усъвършенства финната си моторика, тогава ние даваме инструкции. Тогава няма проблем. Но когато изразява детето себе си, не му налагайте ограниченията на контура, не му налагайте вашите ограничения. Когато детето изразява себе си, инструкции не прилагаме. Или друг пример. Защо трябва тревата непременно да е зелена? Или слънцето да е горе в горния десен или в горния ляв ъгъл? Защо трябва зайченцето да е бяло, пък дървото кафяво? Бъдете спокойни, мили родители. Децата знаят всичко това, защото още в яслата им обясняват много неща, четат им много приказки, показват им картинки. Но, когато става въпрос да развием детската креативност, стандартите в главите ни е добре да си почиват. Правило номер 4. Не му помагайте твърде много. Знаете, че помощта може да бъде мечешка услуга. Тук много е важен баланса между обучение и творчество. Може да използвате ентусиазма на детето, за да твори, да го научите на ново умение, например как да изрязва с ножица, как да държи ножицата. Защото иска да изреже нещо. Водено от това, че иска да изреже нещо, то ще ви послуша как да държи ножицата. Но не го режете вместо него.
Намесете се тогава, когато това наистина е необходимо. Или детето ви помоли за помощ. За вас, картината от безумна смесица от цветове и драсканици може да е просто една цапаница, но за детето това е изживяване и експеримент. Дори забавление. Стигаме до правило номер 5. Хвалете процеса, а не резултата. Да се върнем на цапаницата от предното правило. Слагайки цвят след цвят върху листа, детето просто се забавлява. То се наслаждава на това как се променя картината, добавяйки жълто, синьо, а после зелено и така, докато не стане едно кафяво петно. Поощрете идеята на детето, че се е сетило да нанесе цветовете точно в такава последователност, че е открило нещо ново. Макар за вас резултата да е ясен. Поощрете го, че се е осмелило да експериментира. Така, детето научава да заявява себе си и да отстоява решенията си. Ако в този момент го попарите с обидни думи по отношение на шедьовъра му, то вие успешно ще направите детето си нещастно. Похвалата трябва да е от сърце, а не изкуствена или прикрита с фалшива усмивка. Знайте, че децата имат сензори за лъжата и фалша. Не ги подценявайте. Правило номер 6. Уважавайте личното пространство на детето. Децата, както и възрастните, имат нужда от лично пространство, докато творят. Това е пространство, в което няма оценки, няма критика, няма упреци. Между другото, темата за личното пространство и границите, които поставяме в общуването с хората, е изключително важна за всеки. Когато личните граници на детето са непрекъснато прекрачвани, то ще порасне като възрастен, който ще позволява да бъде нарушавано неговото пространство, да бъде навлизано в неговата територия, да бъде наранявано или използвано за лични облаги. Тук е важно да отбележим, че говорим за едни невидими бариери, които поставяме по един или друг начин. На седмо място ще сложим правилото за сигурността на детето. Накарайте го да се почувства сигурно. Вашата емоционална стабилност изгражда емоционалната устойчивост и на детето ви. Когато потребностите от сигурност, любов и принадлежност са задоволени, само тогава ще можем да разгърнем нашия творчески потенциал и да бъдем спонтанни. Според Маслоу. Правило номер 8. Отнасяйте се с детето си с уважение. Уважавайте това, което детето прави, колкото и незначително да ви се струва то. Уважавайте труда му, положените усилия, преживяванията, през които преминава, докато твори. Процесът е този, който развива детето, а не резултата. Правило номер 9. Креативността не може да се налага. Нищо не е на всяка цена. Тук свръхамбициите на родителите не помагат. И както казва една хубава българска поговорка, на сила хубост не става. Всяко дете е любопитно, всяко дете обича да експериментира. Когато има здравословна свобода, то намира и своето призвание. Почти сме накрая. Правило 10. Помнете, че креативността не е само четки за рисуване и Моцарт. Креативността и самоизявата са в тясна връзка с човешкия стремеж към самоосъществяване. Творчеството може да се прояви не само в изкуството, а в начина, по който детето си играе с дървения си пъзел Top Kids. Например, уча цифрите. То може да направи гараж за колата от плочките или да направи пътека до картонената къща. Креативност може да е начина, по който детето ще подреди дрехите в гардероба си, или тинейджера, който е аранжирал нестандартно стаята си. Креативност може дори да е сандвича за закуска, мелбата с плодове, бисквитки на трошен шоколад и лъжица захар за разкош, пък защо не и кисело мляко. И стигнахме до последното правило
Златно правило 11. Оставяйте свободно време на детето. Амбициозният родител се е погрижил всяка минута на неговото дете да е точно и ясно строго планирана, уплътнена. На балет, на математика, на конна езда, плуване, пък на английски език. А какво казват специалистите? Ами оставете детето да скучае. Защо ли? Защото и тогава детето развива своята креативност. Измисля си игри, измисля си герои, измисля си просто забавления. И не се чувствайте лош родител, ако за час или два не сте осигурили програма с дейности за своето дете. Дори напротив, и в детската градина и в училище са предвидени моменти за неструктурирана игра. Или по друг начин казано, моменти за свободни занимания. Темата за креативността далеч не се изчерпва до тук. Затова ние ще направим следващо наше видео, в което ще говорим за убийците на креативността. Също много важно. Абонирайте се за канала и очаквайте следващото наше видео Убийци на креативността.